Средно училище Трайко Симеонов Шумен кандидатства за зелен сертификат, тъй като всички учители са или вакцинирани, или преболедували с антитела. Документът за безопасна среда се очаква от Министерството на образованието и науката. Безопасната среда за здравето гарантира на учениците, че те ще влязат в среда, която е не само с пълна дезинфекция, с пълно спазване на мерките, а и хората, които ще ги посрещнат в училище, са 100% вакцинирани. Най-вече и поради тази причина учениците от 5 до 12 клас настояват да се завърнат в класните стаи. Мисля да съм присъствено, защото присъствено учим по-добре. Понякога онлайн обучението, интернет връзката не е добре и присъствено става по-добре. Ами аз искам да съм на училище, защото когато съм онлайн успеха ми не е толкова добър, защото и аз не знам защо. Да. За да стане това възможно, обаче се чака решение на Министерството на здравеопазването. Образователното министерство е одобрило възстановяването на присъственото обучение. Лично моето мнение, предпочитам с тестове учениците, два пъти седмично. Вече още повече, че вече този път е извървян. Започнато е, видя се, че има добър положителен резултат. Най-вече постигната целта, голяма част от децата се върнаха в клас. Също време се запазва избора на родителя, ако прецени детето да учи онлайн. Така че в състояние сме да предложим така нареченото хибридно обучение. Там, където родителите имат своите основания детето да остане онлайн, то да може да присъства откъщи в класа. Някои деца предпочитат да си запазят обучението от дистанция. Искам се върна, но заради пандемията по-обре онлайн. Ако искаш да учиш, дали е присъствено ли онлайн, пак можеш. Решението на Здравното министерство се очаква до дни.